Почва лека по лека да се оформя. Да, да, да. Така става. Много ти е лесно, нали? Аз като ги работя, много ми е лесно, а за другите. Като видя така лесно, пък като. Колко лески ти трябва, за да направиш една средна кошница, средна голяма? Ето тези лески ми трябва. На вратата да ме питаш. А за дръжка какво правиш? Имам си такова. Аз гледам таблата си тако прави, който с къса. Не има да се къса, баба. Мишко, таблета е Samsung. Не има да се къса. Моето е Huawei. Моето е Huawei. Че е Морданчък. Да. Моето е Huawei. Гледай се. Аз съм Морданчък. Хранили, ходихме по селата с кошнички. Правиме много кошнички и ги връзваме и ги взимаме на рамо. И ходим по селата и жените си купуват от нас кошнички. И не дават с пари за ядене, какво ли не, не дават. Неко ги беше много добро. Всичко имаше, а сеги нема. Сеги трябва да купува всичко да имаш. Да. Ама не стигат парите по вече не плетете кошници да продавате. Не, не, не. Загубили се за наята? Да. Нема ви чек. Младите не. Кой ти работи? Не. Твоите внуци могат ли да плетат? Научила ли си ги? Не. Не си ги научила? Не, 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 не. Нещото. Нещото да, да се научат това. А стареца, ние са стареца, сме си работили. Имахме с това си съхранили, отиваме по селата с каруци, ходиме и си скарваме. Ама сеги, нема на къде нещо. Нема на къде. И защо не научиш внуците? Нещата. Това не може да се научиш. Не може. Нещата. Сега не са като предишните. Сега са много капризни децата. Но и ножа трябва да е остър, нали? Да. Ножа трябва да реже. Ма хубаво се огъват, като са живи. Да, да, да. Да. Супер. Още маничко. Дръжката е това. Боже, ще дава. Да. Молча да сега. Дръжката. За да се завърши кошницата, да разплита. Без това не може. Без това не може да се шие кошника. Да. Да се оформи. Как се напи? Молча. Верно. Ти ли се лепиш? Внимателно. Момчета, това е дръжката. Не. Да. Не. Пак кажи, че е това. Не, не е дръжката. Дръжката пак ще бъде от дърво. Да. Дръжката е бумеринг.
майка, за да е питава. Най-първо ясно и това някога е било някаква добра пръчица. Това го купуваме. Сега да, но преди една не са плели с такова. Не, не, не. Няма такова. От кукурузина. А по-рано сме шили кошничките с това. А не знам. От това ме. Да. Ето вижте сега. Бе, не бе. Лекичко. Не випайте, за да не се нарадите ви с дължите малки. Да, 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 да. Ти? Ти? Да. А това защо го сложиш? За да е по-здрава кошницата. Да. А, така е да, да има да такова да са здрави. Да е здрава. А гледай, не е му се. Това ще не е.